всички знаем, че трябва да се движим повече. Но първата крачка винаги изглежда голяма и трудна. Направо страшна. Хубавото е, че трябва да я направиш само веднъж. После идва втората, третата, стотната и еуфорията. Ние сме Yettel и вярваме, че с малко помощ от новите технологии първите крачки са по-лесни. Сега за първите крачки. 6 месеца неограничен интернет от нас. Смело напред!